Добър вечер! Кризата с обилния снеговалеж около Нова година извади наяве редица слабости в работата на службите, отговарящи за почистването. Това стана причина председателят на Постоянната комисия за защита на населението при бедствия и аварии да разпореди повсеместни проверки в общините и областите. Днес лично министър Александър Праматарски инспектира гражданска защита. Целта на проверките е да се види реалното състояние на нещата, а не това, което винаги се отчита в докладите след въпросната криза, обясни министър Праматарски. Заключението му от днешното посещение в гражданска защита е, че там са готови за действия в кризисни ситуации, но трябва да се помисли за подмяна на остарялата техника. В края на януари в парламента ще бъде внесен проектозакон за управление на кризи. В него се предвижда създаването на единен държавен орган, най-вероятно агенция, в която ще се обединят всички служби, отговарящи на национално ниво за отстраняването на последствията от бедствия и аварии. Това са гражданска защита и противопожарна охрана, както и държавния резерв, за да могат да се използват веднага запаси от него за пострадалите райони, уточни Александър Праматарски. Санкциите за общинските комисии, които не са си свършили работата, също ще бъдат завишени. Предвижда се дори и търсене на наказателна отговорност. Общинските власти обаче и по новия закон ще остават ненаказани за заледените улици, както и за счупените крака и ръце. Практически ние нямаме правомощия, с които да въздействаме върху общината. Знаете, те са самостоятелни единици на самоуправление в България и по Конституция, и по закони. Така че не можем да въздействаме пряко върху тях. Ако, разбира се, те имат някаква потребност и съдействие, потърсят от нас във връзка с нашите функции, ние сме готови да им окажем такова съдействие, но за сега такова нещо не е поискано. До 2 седмици социалните партньори ще подготвят съвместно план за работата до април 2001 година. За това се разбраха днес на среща с премиера Иван Костов участниците в Националния съвет за тристранно сътрудничество. Заради спешен ангажимент Иван Костов напусна разговорите малко след тяхното начало. Децата, бедността и тежките форми на безработица ще бъдат приоритети в актуализираната от правителството програма 2001. Това са и проблемите, по които премиерът Костов очаква от социалните партньори предложения и инициативи за обща работа. Първите от тях ще се появят следващата седмица на среща с вице-премиера Жотев. КНСБ настоява в съвместния план за действие да намерят място изработването на национална програма за заетост, промяна на данъчната политика в посока стимулиране на инвестициите и бизнеса, както и либерализация на цената на труда. От Стопанската камара заявиха, че без решаване на проблемите на икономиката не може изобщо да се говори за решение на социалните проблеми, като бедността и безработицата. Твърдим, че има пазарна икономика, но два от пазарите, този на труда и капиталовия, вървят в старите си коловози, припомниха още работодателите. Твърде скептично коментираха от подкрепа резултатите от днешната среща. Всичко това вече сме го говорили не веднъж и дваш, каза вице-президентът на синдиката Димитър Манолов. Въпросът е да се намери механизъм, така че нещата да не останат за пореден път само на книга. Учителите от Първа английска гимназия в София заявиха, че ще започнат предупредителна стачка. Те не приемат назначената от регионалния инспекторат по образование нова директорка Светлана Гергова. Подробностите от нашия репортер Венелин Петков. Привидно нормалната училищна обстановка в Първа английска гимназия в София крие горещ конфликт. Страстите се разгоряха днес в учителската стая. Учители и ученици заявиха на дошлата там шефка на регионалния инспекторат по образование в София Людмила Балева, че назначената от нея временно изпълняващ длъжността директор Светлана Гергова не може да ръководи гимназията. Ние фактически не протестираме против нея лично, протестираме против начина, по който се назначава тя и против това, че за втори път пореден се назначава човек извън училищните среди, който по наше мнение не е запознат с проблемите на училището. Предишният директор Георги Манолов беше дисциплинарно уволнен в края на миналия месец заради злоупотреби с алкохол, дори и в работно време. Лимита на доверие на тези учители се изчерпва. Година и половина след уж редовно проведен конкурс, начало на училището един директор, който просто не си върши работата. Уволняват го дисциплинарно и следва нов парашутист, спуснат отгоре по аналогичния начин. Учителите настояват за временно изпълняващ длъжността директор да бъде назначен един от тях. От регионалния инспекторат обаче отказват да направят компромис. Както инспекторатът, така и новоназначената директорка смятат, че външен човек може по-добре да се справи с проблемите на гимназията. Негативите наистина са голями и това, че тези учители, които бих казала наистина са известни с професионализма си, отричат закона, това не говори добре за самата гимназия.
Госпожа Гергова е назначена за директор на гимназията до провеждане на нов конкурс, за който няма определена дата, или до края на учебната година. Новините от света. Изпълняващия длъжността президент на Русия Владимир Путин направи съществени промени в правителството, които определи като временни и минимални. В Чечения сепаратистите предприеха контраофанзива. Прекратено е временното примирие. През изтеклото денонощие са убити над 30 федерални войници, съобщават от руската страна. Командването в Северен Кавказ твърди, че контратерористичната операция ще завърши до 2 месеца. Междувременно канцлерът Шрьодер отмени заплануваната среща с Путин в Берлин заради опасения от протестни демонстрации в Германия срещу войната в Чечения, твърди германският вестник Билд. Валери Тодоров с новините от Москва. Изпълняващият длъжността президент Владимир Путин отстрани днес един от най-дългогодишните чиновници в Кремъл, ръководителя на стопанското управление Павел Бородин. Любопитното е, че самият Путин започна кариерата си в Кремъл като негов заместник. Бородин ще бъде предложен за държавен секретар на Съюза Русия-Беларус. Променена е и структурата на правителството. Министърът на финансите Михаил Касянов бе назначен за единствен първи заместник премиер. По думите на Путин, Касянов ще бъде технически координатор на правителството. Освен него ще има още 7 вице-премиери. Вице-премиер става министърът за извънредните ситуации Сергей Шойгу. Понижени са двамата досегашни първи вице-премиери. Николай Аксьоненко става само министър на пътищата и съобщенията, а Виктор Христенко става само вице-премиер. В Шели, Аргун и Гудермес ситуацията е под контрола на федералните войски, заяви руският министър на отбраната Игор Сергеев. Боеве се водят също в Ачхой Мартан и Урус Мартан. Заявено бе, че командващите източното и западното направление на федералните войски Геннадий Трошев и Владимир Шаманов продължават да изпълняват функциите си, дори са получили допълнителни задачи. Охраната на Американското посолство в Москва откри огън срещу пияни руски войници, които се опитали да нахлуят на територията на посолството. Единият от хулиганите, Евгений Танаков, бил ранен от американски морски пехотинец, охраняващ посолството, заявили източници от руската полиция. Лидерите на 16 опозиционни партии в Сърбия и Вук Драшкович договориха на среща в Белград общата стратегия на опозицията за смяна на режима на Слободан Милошевич. Ели Рукова предава от Белград. В Белград опозиционните водачи подписаха документи и съгласуваха своите позиции за новата битка срещу Милошевич и държавния тероризъм на управляващия режим. По всичко изглежда, че са преодолени разногласията и лидерските амбиции в името на стратегията, както каза Драшкович, за спасение на Сърбия от пропаст и нещастия. Според документите, ако Милошевич не даде съгласие за предсрочни избори до края на април, през март цяла Сърбия ще излезе на улиците. Ако Милошевич договори с опозицията общи избори на всички равнища, от Европейския съюз и Съединените щати ще се иска премахване или суспендиране на ембарговия обръч около Югославия. Договора на водещите сръбски опозиционни лидери се счита за ключов и съдбоносен, но и за добър сигнал, че в Сърбия е възможно всичко, пък дори и обединяване на опозицията. Без резултат завършиха израелско-сирийските преговори в американският град Шепардстаун. Израелският министър-председател Ехуд Барак и сирийският външен министър Фарук Аш-Шара ще се върнат в Съединените щати, за да подновят преговорите на 19 януари, съобщи говорителят на Държавния департамент Джеймс Рубин. 10 души загинаха при самолетна катастрофа в Швейцария. Малък пътнически самолет тази вечер се разби малко след излитане недалеч от летището на Цюрих на път за Дрезден. Причините за катастрофата за сега са неизвестни. Българското бебе 2000 се казва Веселин Чакъров и е от пловдивското село Труд. Днес той получи подаръци за повече от 3500 лева и храна за първите 6 месеца от живота си. Митко Богданов ще ви разкаже повече. За наградата на списание 9 месеца и Радио Хоризонт се състезаваха 3 български бебета – от Полски тръмбеж, от Хасково и Пловдивското бебе. Късметлията беше определен чрез жребий в петък. Веселин е роден в първата минута на новата 2000 година в Обединена районна болница Пловдив. Майка му, Красимира Чакърова, е на 17 години. С бащата на Веселин са разделени. Сега бебе 2000 живее в пловдивското село Труд с майка си и баба си. 35-годишната Камелия също е млада майка. Тя е родила третото си дете преди 8 месеца на Гергьовден. При раждането си бебе 2000 е тежало 2 кг и 650 грама. Майка му е искала да го остави за отглеждане в дом, но след новината, че първото бебе на 2000 година е нейното, е решила да го задържи.
Заедно с титлата Бебе 2000 Веселин получава и детско креватче, спален комплект, столче за хранене, колекция бебешки пантовки, количка, както и памперси и храна за първите 6 месеца от живота си. Днес, за да видят раздаването на подаръците, в къщата на Веселин бяха всички роднини, както и много от жителите на село Труд. Минималните температури утре ще достигнат минус 13 градуса, така смятат синоптиците. Спокойна нощ, дами и господа! Очакваме вашите мнения и препоръки на телефон 98 310 за новини и актуални предавания, 98 311 за спорт, 98 312 за филмовата програма на БНТ, 98 313 за култура и образование, 98 314 за детски предавания. Измъчвате ли се с тези досадни всекидневни операции? ВС Телешоп ви представя най-новия си продукт ВС Бътлър. Днес с Ралф ще ви покажем защо тази месомелачка отива в музея. ВС Бътлър е прибор, който замества едновременно месомелачка, миксер, нож, ренде и още куп всякакви други кухненски уреди. Погледнете, слагаме например месо в купичката, затваряме предпазния капак и сега внимавайте. Броим 1, 2 и разбира се 3 и каймата е готова. ВС Бътлър е толкова мощен, че дори такава тежка задача като мелене на месо не е проблем за него. Всичко става много бързо и лесно. За секунди можете да си приготвите кайма за биф тартар или за кюфтета. И това е само началото. Сега ще ви покажем как се прави майонеза. Освен да мели, ВС Бътлър може и да бърка, при това по-добре от миксер. Ето, слагаме яйце, олио, подправки. Нали помните? 1, 2, 3 и майонезата е готова. При това тя е толкова гъста, че няма опасност да се разлее. И разбира се, е по-хубава от тази в магазина. Дойде ред да ви покажем как с ВС Бътлър можете да режете. Погледнете, разделяме една или две глави лук на равни части, слагаме ги в уреда, затваряме 1, 2, 3 и готово. Вижте, имаме идеално нарязан лук, като сока остава в него. С ВС Бътлър можете да забравите за сълзите. Пък и измиването е лесно като детска игра. Само изплаквате във водата и ВС Бътлър отново е чист. С килитка чесън. С такова дребно нещо не би се справила никоя друга машина. Сега ще добавим мактанос. 1, 2, 3, след което ще сложим печено месо или риба, останали, например, след снощната вечеря. 1, 2, 3 и получихме великолепен пастет. Нека да направим едно състезание. Приготвили сме 2 купи с равно количество зеленчуци. Ралф ще отиде на другия пулт и ще нареже неговата купа в обикновен миксер. На 3 започваме и така. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Въпреки преднината, която дадохме на Ралф, ВС Бътлър успя да направи салатата за удивително кратко време. ВС Бътлър е незаменим помощник, когато ви изненадат гости. Убедете се сами. За едни истински италиански спагети трябва да се приготви специален суго сос. Слагаме домати, магданос, чесън, месо, зеленчуци, подправки, затваряме капака и нали помните? 1, 2, 3 и приготвихме чудесен суго сос за спагети. Остава само да го сложим в тенджерата да заври. По този начин с ВС Бътлър можете да приготвите какъвто си пожелаете сос.
Докато аз правех суго соса, Ралф реши да си загуби времето и да рискува да си нарани пръстите на обикновено ренде. А много по-просто и значително по-бързо е да сложим кашкавала в VS Butler. 1, 2, 3. И той вече е настърган, готов за консумация. С VS Butler всичко е бързо, лесно, безопасно. Не е необходимо да си професионален готвач, за да направиш оригинални италиански спагети. Достатъчно е VS Butler да бъде неизменна част от всяко домакинство. Сега ще се убедите в изключителната мощ и здравина на VS Butler. С неговия 750 ватов мотор, той без проблем разбива леда на скреш. Ще добавим пресни плодове, например ягоди. 1, 2, 3 и получихме прекрасен разходителен леден десерт. И ето нещо изключително. Слагаме кондензирано мляко, конфитюр по избор и малко лимонов сок. 1, 2, 3 и получихме за секунди вкусно плодово кисело мляко. Поръчайте си вашия VS Butler сега.